В днешното видео ще играем на познай кой е по-известен. Правилата са прости. Излизат ми две известни личности, но само на една от двете изписва колко последователи има. А от мен се изисква да позная дали другата известна личност има повече или по-малко. И следователно, ако позная, продължавам напред. А ако не позная, просто губя. Така че преди да започнем, цъкнете лайк бутона и се абонирайте за канала с камбанка. А сега приятно гледане. И така, нека да започваме с познаването кой е по-известен. Сега, това е само с ютубъри, между другото, така че и вие може да се пробвате да познаете кой е по-известен долу в коментарите. Така че да, сега имаме Vanus Gaming, който има 25 милиона и 900 хиляди сабскрайбъра. И имаме Джефри Стар. Така, Джефри Стар по-известна ли е или е по-малко известна от Vanus Gaming? Всъщност нямам представа. Даже и пише какъв им е контента, ако случайно не знам. Аз Vanus Gaming го знам, напишете в коментарите дали вие го знаете. Но, да, Джефри Стар, по-скоро само съм я чувал, не съм я гледал. Да кажем, че май има по-малко... Да, леле. Ми се размина. Така, One Meal a Day. Добре, това явно е някакъв канал за... Буквално е някакъв китайски или японски канал. Не знам какви са тия иероглифи, моля ви. Не дейте да ме джуджвате много. Да, това буквално е някакъв канал за храна или за ресторант някакъв. Бих казал, че имат по-малко абонати от Джефри Стар, със сигурност. Би трябвало да имат много по-малко. Така, добре, имат 4 милиона. Джеймс Чарлз срещу One Meal a Day. Джеймс Чарлз го знам. Почти съм сигурен, че Джеймс Чарлз има повече. Окей. Wild Baby. Action Game, Adventure Game, Gaming Role, Playing Video Game. Добре, тази е някаква геймърка. Не я знам, но мисля, че има по-малко от Джеймс Чарлз. Добре, момчето за момента не мисля, между другото. Чай, това е някаква същата Wild Coringa. Та буквално в името си има същото като тази. И отново има гейминг, ентертеймент и лайфстайл. Добре, не знам. Предположа, че има по-малко. Добре, загубихме. Окей, първият мис, който направих най-накрая, между другото. Успях да направя 4 поредни без да мислям нито един път. Така че нека пробваме отново да видим колко ще успея да стигна. Кайли Дженър или на този пич по-добре да не му чета името. Но добре, да предположим, че не знам. Мисля, че този пич май има повече. Нека видим, окей, оцелих го. Джели! Ютубъра Джели, аз съм го гледал от доста малък, между другото още. Той снимаше на GTA с Quebo Cop и Слогоман. Така че, да, мисля, че има повече абонати от този пич. Мисля, че Джели имаше към 23 милиона. Да, така, Тед. Кой е Тед? Окей, за първ път чувам това име. Нямам си на ни най-малка представа кой е този тип. Но ще предположа, че май има по-малко. Не, братле. Стига, бе. Само две успях да направя. Окей, try again. W2S. Това не беше ли на ония от Sidemen канала, изоставения FIFA канала? Така, нямам представа. Сет Еверман. Нямам представа кой е този канал. Но щом е канал за музика, ще предположа, че има повече абонат. Не, човек. Добре, това може би беше най-лошия ми опит до сега. Имам точно 0 оцелени. Jack Septic. Добре, този го знам. Или Скалата. Брат, няма как Скалата да има по-малко последователи от това. Просто абсурд това да се случи. Мисля, трябва да имаш повече. Брат, как Скалата ще има по-малко от тоя, бе? Ти лут ли си? Абсурд, човек, абсурд. Това просто не мога да повярвам, гайс. Как така Скалата ще има по-малко? Искам някой да ми обясни в коментарите това как се случи току-що. Така, Apple или този канал. Добре, този канал мисля, че ние вече минахме покрай него, така че има по-малко. Да, той имаше към 4 милиона. Така, The Ellen Show. The Ellen Show трябва да има повече. Това е американско шоу по телевизията. Infinite. Добре, този ютубър го знам. Така, мисля, че обаче има по-малко абонати от The Ellen Show. Да, този пич нямам никаква представа кой е, така че ще предположа, че има по-малко. Добре, оцелихме го. Стигнахме си хайскора, между другото, отново оцелихме 4, така. Но този пич ще предположа, че щом контента му е видеоигри, би трябвало да има по-малко абонати. Брат, защо винаги като предположа, че имат по-малко и те имат много повече, отколкото предполагам? И отново рекорда ми е 4. В смисъл, аз просто не мога да си подобря рекорда. Добре, Били Айлиш или Глава Джулс? Мисля, че Били Айлиш трябва да има повече. Добре.
Този пич обаче нямаше малко, между другото. 16 милиона е доста кът за пич, който не знам. Ryan's World. Бе, то маняк. Така като гледам аватара, това е някакъв канал за деца. Така че, щом е канал за деца, ще предположа, че има повече. И то, да, има доста повече. Пича има 37 милиона. Пайк нещо си Лон. Пайк Жонг Лон. Това е интересно име. Добре, пича прави реално видеа на лайфстайл и на храна. Окей, явно пича е Гордон Рамзи, брат. Не знам. Пича е японския Гордон Рамзи. Така че на японския Гордон Рамзи бих му дал по-малко. О, тази май имаше горе-долу колкото него. Добре, не знам. Ще предположа повече. Да, окей. Мале, това беше на косъм. Dolan Twins, брат, тия нямам представа кои са. Нямам никакви идея какви са. Някакви влогари са със сигурност. Така че ще предположа повече. Може би, добре. Имаме скоро от 5 между другото. Тук що си бихме хай скоро между другото за първ път. Окей. Dolan Twins или Rice Gum. Добре, Rice Gum нямаше ли някъде към 10 милиона абонати? Ама той между другото беше загубил бая абонати. Тук е много на кантар, защото тия имат почти 10 милиона. Rice Gum си спомням, че и той имаше 10 милиона, но той постоянно губеше абонати. Така че тук е малко на кантар. Бих предположил повече. Окей. Леле, това беше много накосан. Пича има точно 100 000 абоната повече от тях. BCC Gaming. О, този канал между другото беше един Fortnite канал, който качваше някакви хайлайтове. И много го гледахме едно време. Сега вече не знам дали се гледа. Качваше някакви хайлайтове с много добри моменти и по принцип го знам. Но мисля, че имаше около 10 милиона абонати той. Добре, ще предположа може би по-малко. Да, окей. Добре, тук ще предположа на същия гест, тъй като на тази контента е хумор, лайфстайл, ентертеймент. Винаги лайфстайл и ентертеймента се гледат повече от гейминга, така че се надявам, че... Да, оцелих правилно. Ама защо ми даваш пак Infinite, what? Добре, тук ми е ясно. Той има повече. Justin Bieber, добре, това отново е лесно, отново има повече. Google, what? Google имат канал в YouTube? Това е интересно. Actually нямам представа кой има повече. Надявам се, че Google, нали? Човек, как Google нямат повече абонати от Justin Bieber, бе, брат? Ти базикаш ли се с мене? Добре, новия ни хай скор е 10. Това е постижение за сега. И също така имаме Silver медал. Добре, да видим дали ще успеем да стигнем до Gold до края на видеото. KSI или League of Legends? О, мисля, че тук и двата канала бяха на около 20 милиона абонати, между другото. Нямам никаква представа. Добре, ще предположа, че имат повече. Брат, как имате 15 милиона, бе? Нямахте ли 15 милиона преди 3 години, бе? Jacksepticeye, брат, забравих колко абоната имаше Jacksepticeye. Това ще бъде малко трудно. Наистина забравих топич колко абоната имаше. Смисъл, не се ебавам в момента. Добре, ще предположа повече. О, да, той имаше много повече, окей. 30 милиона абонати. Добре, то ще предположа, че има по-малко от Jacksepticeye, със сигурност. One Meal a Day. Брат, на мен ми дава същия канал. За пореден път. Има по-малко. Shane, добре. Този пич трябва да имаш повече. Просто няма как. Направо го биеме на speedrun, guys. Добре, тази... Добре, защо на всички контента има е лайфстайл? Смисъл, много има еднакъв контента. Няма как да го преценя това сега. Може би, защото жена ще има повече. И не, няма повече. Човек, много ме кефи как не мога да стигна до повече от 4 скоро в тази игра. LD Shadow Lady или 5 Minute Crafts. Тук 5 Minute Crafts имат много повече. Това ми е ясно. Добре, тия... Music, поп мюзик, така. Добре, на тия контента има музика, поп музика, някакъв арт и така нататък. Мисля, че имат по-малко от 5 Minutes Craft. Абсурд да имат повече от тях. Така, PewDiePie, брат, сега пък ми дава някакви много лесни, бе. Смисъл, това е ясно. Тази със сигурност има по-малко от PewDiePie. То много по-малко. Добре, този беше японския Гордон Рамзи. Той има повече. Ама на мен ми дава много еднакви личности вече, бе. Някакъв Ноах нещо си. Добре, ще предположа, че има повече. Брат, стига, бе. Бронз медал ми даде. Добре, значи на 5 точки ми дава бронз медал. Човек, аз просто супер много съквам на тази игра. Аз просто не мога да я игра. Добре, мисля, че Миранда има повече абонати, да. О, Гордон Рамзи. Пич, със сигурност Гордон Рамзи има повече абонати. CNN. О, това е интересно. Мисля, че CNN имат... Брат, стига, бе! Как CNN нямат повече абонати от Гордон Рамзи, бе, брат? CNN е една от най-големите американски телевизии. YouTube или Логан Пол? Логан Пол има по-малко. Така, Били Айлиш има повече. Добре, сега ми дава нещо супер лесно. Този има игри в контента му, така че със сигурност има по-малко от Били Айлиш. Ентертеймент, музика, поп музика, добре. Повече, със сигурност. Маркиплеер, Маркиплеер има много повече от тази. Гордон Рамзи има
по-малко, имаше към 20 милиона някъде. CNN! О! Отново съм изправен пред същия избор! Добре, CNN, този път си научих урока. CNN имат по-малко. Dude Perfect или CNN? О, мале! Чакай са, Dude Perfect или CNN? Добре, мисля, че Dude Perfect има повече. Майко! Скалата, мисля, че тук си научих урока. Скалата има много малко. Добре, биеме го на спидрън. Имаме в момента 9 скор. На път сме да си бием хай скора. Така, More Sidemen. Този канал мисля, че има по-малко от... Не, човек, стига, бе! Добре, това мисля, че има по-малко от Шаун Мендес. Кола Сой Джърман. Да кажем, че има повече. О! Тия пичове наистина не съм ги чувал. Той Ноах нещо си мисля, че има по-малко. Да. Уенджи, там мисля, че имаше повече. Добре. PCC Gaming, те имат по-малко. Добре, сега почнах малко повече да ги оцелвам. Vanus Gaming има повече. More Sidemen, те имат по-малко. Колко 8 милиона имат тия. Кога ги направихте, бе, брат? Fail Army със сигурност трябва да имат повече от More Sidemen. Facebook. О, чакай. Фейсбук имат канал. Чакай малко са. Ще предположа повече. Маняк! Фейсбук имат само 1 милион абоната. Аре, стига, бе, човек. Аз просто наистина нямам късмет на тази игра. Добре, важен урок, който научихме. Социалните мрежи, които имат профили в други социални мрежи, нямат повече фолуари от инфлуенсъри. Мат Стони и Сънди. Мисля, че Сънди имаше повече. Не съм сигурен. Моля те, Сънди, не ме излагай. Окей. Така, лайк Настя. Лайк Настя, съм убеден, че има повече абонати от Сънди. Просто ако не е така... Да, тя имаше 100 милиона, човек. Този със сигурност има по... Да. Пак има бая, между другото. Окей. 40 милиона са доста последователи. Apple със сигурност имат по-малко, тъй като е бранд и така нататък. Роман Atwood Vox. Какъв е този тип садет? Никога не съм го чувал, брат. Наистина не съм го чувал. Нямам представа кой е то. Напишете в коментарите, ако вие го знаете. Аз нямам идея кой е. Но ще предположа, че има повече. И не, няма повече. Хай, скоро ми е 10 и не мога да го бия. Ерп или Дерок? Дерок има по-малко. До някъде хубаво, че ми дава едни и същи от време на време, защото да не губя, нали? Толкова много. Laserbeam има повече. Брат, скалата, наистина не мога повярвам как може да има толкова малко абонати това. Та забравих за пореден път колко имаше. Та има повече, нали? Не, човек, смисъл, аз просто вече се предавам, окей, смисъл, тази игра просто ми казва да се майнкрафтвам някъде. Така, W2S или Daddy Yankee. Брат, понеже само защото този пич е спрял да качва, мисля, че той има повече. Да, окей. Така, One Meal a Day, по-малко абонати. Този канал дори никога не съм го чувал, защото толкова много ми излиза в този сайт. Брат, Snoop Dogg трябва да има повече абонати. Да, Google имаха 12 милиона. Това го запомних вече. Kitchen Nightmares. Добре. Това е много сложен избор сега. Kitchen Nightmares. Това съм... Значи, трябва да имате повече. Нали, това е предаването Кошмари в кухнята. Така че трябва да имате повече просто. Брат, абсурд. Как имате само 4 милиона абоната, бе? Майнкрафтъри такива. Добре, Snoop Dogg. Имаш повече. Тебе те знам вече. Така, Роман нещо си Vox. Ти имаше 15 милиона някъде. Тебе те запомних. Дейвид Добрик, ти трябва да имаш малко повече. League of Legends, ти трябва да имаш по-малко. Така, ти мисля, че трябва да имаш много. Какъв е този тип с 33 милиона? Никога не съм го чул. Брат, казвам се от тази игра. Лайк Настя срещу Sidemen. Лайк Настя има много повече от Sidemen. Така, 1 милион днес имаш по-малко. Със сигурност. Ти дори някакво го мисля. Това е Лайк Настя. Какъв е този? Кой е този тип? Кой е този? Не те знам. Искам... Добре, ще предположа, че имаш по-малко. Просто не може да бъде истина, човек. Facebook или League of Legends. Човек, смятай Facebook какви динозаври го ползват, за да има само 1 милион абоната. League of Legends има повече. Миранда нещо си. За преден път забравих колко абоната имаше та. Май по-малко. Да. Fortnite има над 10 милиона абоната. Това съм сигурен. Jelly има повече абонати от Fortnite. Юя! Ти със сигурност трябва да имаш по-малко. Пате, с 1 милион абоната имаше повече. С 1 милион абоната, бе. Ей! Така, Jelly срещу Syndicate. Role-playing, video game, action game, action adventure, game, gaming, така. Добре, и на двамата контента им е гейминг. Що ми да на двамата контента им е гейминг? Тъй като този не го знам, но Jelly го знам. Ще предположа, че този би трябвало да има по-малко абонати. Тъй като Jelly е човек, който доста години има име в гейминга. Така че, предполагам, че имаш по-малко. Да, Ариана Гранде. Така, тя със сигурност има повече от тебе, приятел.
Така, до тук познахме две. Sidemen имат по-малко. Така, Justin Bieber има повече. Гледай какви лесни работи ми дава, човек. Facebook има по-малко. Вижте, играта просто само ми вижда, че много губа и ми дава най-лесните неща. Apple имат повече. Дженифър Лопес. Това между другото е малко... Предполагам, че има повече. Но сега, ако има по-малко, толкова много ще се садна, че направо директно спирам видеото. Ако има по-малко. Директно ще спра видеото. Моля! Добре, пичове, искам да питам как Дженифър Лопес има по-малко последователи от Apple. Как е възможно да си музикален изпълнител и бранд, който реално дори не се занимава с YouTube, да има повече абонати от тебе? Скандално. Аз просто съм потресен, гайс. Това беше от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, пръснете лайк бутона и се абонирайте за канала с камбанка. Може да гледате някои от тези две видеа ето тук. Ще ви очаквам там.